Какво е това? Какво, мама? Пусни го. Добре. Ох, ама защо ми го хвърли така на краката? Драска, бе, Лео. Хвани другото. Така не мога да те снимам. Мерси. Ще ми дадеш още едно коте? Още едно коте да ми дадеш. Бягат ли? Хвани голямата. Ай, хвани го. Какво е това? А? Как прави котето? Леко, леко, леко. Леко. Внимателно, зайко. Абе, Лео, бе, не за ушите, бе, Зайо. Не за ушите, дай ми го, бе, мама. Дай друго. Има и още котенца. Дайте там. Ева, нема насам, Лео. Как си го взимам после? Абе, маме. Дай. Браво, чакай. Чакай. Как се казва котенцето? Как се казва? Ами, маме, не слушайте, бе, Лео, и него го боли, Зайо. Айде, ва. Какво е това? Лео, и котото е душичка като тебе. Браво. И него го боли.